Пътя грешката и сега на втория дай газ, дай газ. И сега на втория, значи направо, гледай, кацаш, ще излиташ, ще правиш същия номер и си видял къде ти е грешка. Сега на втория завой можеш да го изпълниш все едно и на 250 метра. Нали, видя, че няма смисъл, напираш много. Втория завой на 250 метра. Нали, видя сега къде ти е грешката. Значи сега си я поправи втория път. Добре. Дори да излезнеш малко по-високо над полосата, ще плъзнеш самолета и ще кацнеш. Ама кога си ниско, нищо не мога да направиш. Така, и леко налево. Те това, да вървиш срещу полосата. Десен крак, дай десен крак, не го пускай, дай малко ръчката за газ. Те така. И сега налево. Десен крак, дай, десен крак, десен, не го пускай, лево, налево дай, штурбова налево. Опитай се да направиш един къс заход. Направи. Опитай се сам, нали няма нищо страшно. Дай сега, дай на десно. Ама с газ. Газ почти до край, дай. Дай на десно. Дай. Изправи. Дай на десно. Успоредно на полосата. Няма да отнемаш в изкачване. Така. Изкачване, значи би трябвало да набереш вече на трети завой около 100 метра. Сега леко отнеми леко така и почни десен завой. Сега прави десния направо. Прави така. Прави десен. Прави десен завой. Така. Отнемай Значи даваш леко възчица и десен завой. Леко възчица. Отнемай до край и кацай. Значи отдавай си право много трева, по-добре запиш на цяла бала с трева. Значи, като се слуша човек на бала, ти като